Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. Днес ще ви разкажем за тиквата. Тя е богато находище на полезни вещества, като природата е дала и бонус. Тя е изключително вкусна. Оранжевият ѝ цвят се дължи на бета-каротина, който е антиоксидант. В нея се съдържа голямо количество витамин D, който укрепва костната система. Тиквата се използва в диетичното хранене заради ниската си калоричност и фибрите в структурата ѝ. Съдържащите се в нея соли на калия, магнезия, медта, фосфора, калция и желязото влияят благотворно върху кръвоносната система. Оранжевият зеленчук стабилизира обменните процеси в стомашния сок и помага за нормализирането на състоянието на кръвоносните съдове, тъй като пектинът понижава нивото на лошия холестерол и подпомага извеждането му от организма. Тиквата има способност да понижава позивите за повръщане у бременните, както и да облегчава състоянието при морска болест. Благодарение на високото съдържание на витамин Т, торолитин, тя съдейства за образуването на белите кръвни телца. Макар и не е особено изследван, на този витамин се приписва способността да подпомага усвояването на тежките храни и да възпрепятства затлъстяването. Комплексът от вещества, съдържащи се в тиквата, нормализират работата на черния дроб след прекаран хепатит, а при достатъчно дълга употреба извеждат излишните течности от организма и намаляват оттоците. За целта се приема по 150-200 мл прясно изцеден сок. В източната медицина водни екстракти от тиква се прилагат за лечение на заболявания на белите дробове, в това число и туберкулоза. По една чаша сок от тиква или отвара от тиква с мед, приета вечер, се препоръчва против безсъние, а настърганата месеста част се прилага при изгаряния, екзема и възпаление на кожата. Хората, които прекарват дълго време прави, могат да облегчат болката в стъпалата, като ги наложат с настъргана тиква. Освен лечебни, тиквата има и козметични свойства. Обтриването с парченце тиква може да избави лицето ви от акне и разширени пори, както и да премахне блясъка от челото и носа. Екипът на Полезни съвети ви желае спокойна вечер!